А, Любо. А то остава при мен обаче. Добре, защо? Приказва до 1 часа. Защо там на 9 и 15. Пак се време изглежда на кубче. Ще някъде на куб сигурно. Аз ще бъда ако излиза на тебе. Може да се време Жоро там, Славко тия. Е, на този си мога да се обадя. Излиза на клуба. Да. Вечерта. Ели? Много съм тято. Что безплатно? Now
живот такъв ще се види. Скъпи приятели, дами и господа, цветът на българската нация, на добър път в живота! Съжалявам, че нямам син или дъщеря между вас. Тогава сигурно страшно бих се гордяла, но е достатъчно, че съм пловдивчанка и факултет по математика и информатика е в Пловдив. Така в целия свят, покрай нашите гении, ще разберат и за Пловдив, и за нас. Разделяте се. Никога не се забравяйте. Не забравяйте и този хубав, трогателен и велик миг във вашия живот. Нека всички заедно. Тази песен никога няма да остарее. Да станем и да се закълнем. Пред вашите приятели, пред вашите колеги, пред вашите преподаватели, пред всички гости. Никога да не забравяте, когато пред години всичко съдели. Кълна се, попадни Благодаря ви. И сега ще ви помоля да ми позволите една песен специално за вашите преподаватели. Ами, все пак вие сте нашата надежда, ако някой от вас измисли и по-хубава и по-нова песен, да остане завинаги. Тази емблематична за Росита, аз съм Роси Русева, пееше Росица Кирилова, но наистина показва благодарността, любовта, всичко, което ние сме събрали към нашите преподаватели. Пожелавам ви, когато станете и на 50, и на 60, дай Боже и на 100 години,
винаги да носите в сърцето си имената точно на тези от факултета, които толкова години бяха с вас. Следващата песен е специално за тях. Никога не ги забравяйте, обичайте ги, а вие, мили преподаватели, забравете, ако имало нещо лошо. Въпреки че с тези студенти съм сигурна, никога не е имало само хубави и велики неща. Песента се казва "Учителко". Аз понякога препасирам в "Учители любими", защото много обичам лекарите, специално господин Мекеров, който постави на имен ден днес. Може да звучи съзлико, но е много истинска. Годините минават, това остава. Случайна среща, гореше едната бяна, учителката своя аз познах. Отмина ме, не беше ме познала. Извиках я, изтичах и я спрях. Представих си я хубава и млада, скосила злато в учебен час. И ако днес е бяла безпощадно, то тя е повалявала от вас. Прости ми прегрешенията много на хората и на другата. Ти хора ми направи с тревоги. Учители любими, добър ден. Снегът в косите падала неволно. Аз не вярвам, ама никой не е вярвал съм господин Мекеров. Тя е повелявала от нас. Искате ли всички? Прости, прости, прокажете го, да любите и мен. Ни направи, учителко любима, добиш бъде. Прости, прости, прокажете го, да любите и мен. Ни направи, учители любими, добър ден. Сега искаме едни големи аплодисменти към тях с човешка истинска. Случайна среща в мъжете в черно, учителите свои аз познах. Естествено, познах ги, но никой мен не ме позна. Снегът в косите падала неволно, аз не вярвам, че сняг е това. На всеки мисля, кръг е поравен. Учителю, целувам ти ръка. Прости, прости, прегрешенията и болните от другите и мен. Хора ми направи, учителю любими, добър ден. Прости, прости, прегрешенията и болните от другите и мен. Хора ми направи, учителю любими, добър ден. За любимите учители! Аз май преди. Нека още един поздрав. Сред малко, когато започнете половин час да раздавате дипломи само с 600, 600, 599, 598, няма такива институти на България в целия свят като вашия. Следващата песен е специален поздрав с пожелание от сега нататък, нека винаги за вас, до последния ви дъх,
светът и животът да са само прекрасни. Wonderful world. I see dreams of green, red roses, and for me, and myself. Жоро Армстронг от Пловдив. What a wonderful world. Oh yeah. I see skies of blue and clouds of white, the blood runs in day, the dark side of night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the red, so pretty in the sky, arrows on the faces of people going by. I see friends shaking hands, say how do you do? They really say, oh, I love you. I hear baby is great. I watch them grow. They learn much more. They never know anything to myself. What a wonderful от Жоровата уста в Божиите уши. Животът и света да са прекрасни за вас. И още един специален поздрав. Днес едно много импровизирано трио ще ви поздрави. То не се нарича спешен случай. Напротив, ние сме с много амбиции, защото днес заедно с Жоро Стоев ще застанем до един млад гений. А ако не сте чули, това е вече, както казват англичаните, никнейм за всеки завършил факултета по математика и информатика. Това са гениите. Аз много благодаря на моите колеги и приятели. Всички познават Муса. Искам да се възползвам. Той е солиста. Заповядай, Муса. Искам да се възползвам от този случай, за да поздравя всички абсолвенти, т.е. себе си, да им пожелая дълъг живот и здраве и успешно реализиране в живота. Да благодаря на моите преподаватели, които не гледаха ден, час, използваха събота и неделя, за да ни обучат, и съответно към декана на нашия факултет.
господин Мекеров, който лично го познае, много го уважавам. Искам да ви поздравя ще ви поздравя всички заедно, с една много стара и много българска песничка. Здравей, как си, приятелко? Аз му пожелавам, когато стане професор един ден, да ни покани така как да пеем на студентите, ако не ги оплашим на тези години. Вие сте господин Муса. Здравей, как си, приятелко? Как добре ни я караш? Още вятъра гониш към някой бряг. Кажи ми. Здравей, караме някак си, даже страхотно я карам. Животът ми вятъра ремонта ми подърви, ги те троши. Сай, мой приятел, мътни сръга и дай на злато забрави. Мария, твори света, вятър дува, кола, Мария, скура е жака, всяка нощ. Ти страхотен, дай да направим група и по чужбина да отиваме. Те ще станат импресари от там, където работят като преподаватели. Ами аз много се радвам, но вие сте страхотни. Продължаваме за приятелите. Муса! За всички вас. Здравей, как си, приятелко? И приятелка тук. Как добре ми я караш? Още виждаш съня си своя град. Пловдив, винаги ще го виждате. Кажи ми. Здравей, караме някак си, даже страхотно я карам. Пресичам чужди площади и търся вас, търся вас. Дали така стоят нещата, сай, мой приятел, мътни с ръка и дай нататък злото забрави. Щом тази нощ е колко снежна, нежен и добър ще деня, за да поеме високи своя път. Добър път този път, своя път, на добър час, своя път. Те са просто очарователни. Благодаря всички вас. Предполагам, че всички знаете какви дипломи ще получите, толкова не се вълнувате, така ще им дадете възможност за още малко поздрави, защото днес ваши гости са колеги от Музикалната академия, които са къде? Колеги, къде и те като вас вече преподаватели с много изяви по чужбина, но след като пеят на кметове и министри, мисля, че ще ги допуснем да се изявят и пред випуск на 2003 пред факултет математика и информатика за всички вас струнен квартет Интро!
Сега искаме повече усмивки у вас, преди да дойде истински тържествения момент, в който ще си получите пътния лист в живота. Затова обърнахме повече внимание на женската красота, но когато тя е представена от младите ваши попълнения, когато става дума за математическа гимназия Пловдив, надявам се, че аплодисментите към красивото и леко сексуално изпълнение на джаз балет Мираж ще бъде посрещнато с големи аплодисменти. Джаз балет Мираж, математическа гимназия. Младите дами показаха завидно спокойствие и чар. Не всеки би се справил пред тази ситуация. Съжалявам, но вие повече разбирате от техника. Важно е чувството. Надявам се, че сега няма да има никакви проблеми, защото една невероятна певица, красива жена, която, както разбрахме, е и математичка, което звучи невероятно. Поздрав към вас! Заслужили сте го! Госпожица Шаркова. Ани, заповядай! If
Успех, Ани! Нямам търпение и ти да станеш магистър. Може би някои от присъстващите вече ще ти бъдат и преподаватели. Ние отново ще пеем за дипломирането. И с следващото изпълнение ви пожелаваме много слънце по вашия път. Това ви е необходимо. И понеже все пак сте много интелигентни хора, нали разбирате, ние се явяваме като спаринг партньори. Трябва да се преоблече балета за най-добрия си танц, който да ви поздравят. Дами, докато се съблекат и облекат, ще трябва поне 2-3 песни. Значи аз пея, докато те ми махнат, а вие се радвате. Summertime, казваме на български. Той не отива да помага на балета да се съблича. Моля ви, не дейте. Няма да ви дадат дипломата, ако не слушате.
Благодаря. И тъй като по информация балета само се е съблякал, още не се облякал. Следващата песен е пак ще се срещнем след 10 години и бъдете по-сериозни в тази традиция. Да не е на всеки пет. Събирайте се на всеки 10 години. Много е мило. Това го умеят единствено математиците и информатиката, надявам се. Днес ще се срещнем след 10 години. Вчера ни бяхме на 22. Разделихме се с надежда. Тук на този си площад пак ще се срещнем след 10 години, за да разкаже всеки от нас с какво се пребори, от какво не заспива и какво надживя. След 10 години влакове тръгват на всички страни, но един от нас остава тук на Пловдивската гара, пак на 22. Кам-кам. Мираж ще ви пожелаят много миражи още в живота. One, two, three, four.
Педагогическа гимназия. И понеже, благодаря ви, момичета, моля ви, вие още малко ли ще ми отнемете публиката, заповядайте. Нека първо да си вземат дипломите. Не бива с такива ритми да завършим, докато преподавателите се подготвят и влезнат в сериозната си роля. Докато вие се подготвите за това, че сте бъдещите професори, ректори и милионери на България. Защо милионери? Не знам, но все пак математици и информатика, те са най-богатите хора в света. Желая ви го от все сърце. Нека да завършим с пожеланието на струнен квартет Интро. Веси, 2 думи и 1 изпълнение. Ами най-напред искам да честитя на колегите, ако можем така да се наречем, да им честитя това успешно завършване и ви пожелаваме с най-искрени чувства много успех в живота. Отново слънце, предполагам с лято и набивало ви. Стана сериозната част да завършим.
уважаеми абсолвенти, уважаеми колеги и гости, бих искала още веднъж да ви приветствам с добре дошли на промоцията по връчване на дипломите на ВИПУС 2003 към факултета по математика и информатика. Радвам се, че виждам тази зала отново пълна с усмихнати и щастливи хора. Уважаеми абсолвенти, днес е важен ден за всеки от вас. Ден, пълен с надежди. Ден, който ви се е струвал толкова далечен, когато за първи път сте прекрачили прага на този университет. Това е денят на дипломирането. Той е завършик на упорит труд за усвояване на знания и умения, които ще ви бъдат от полза да реализирате себе си. Аз се надявам, че благодарение на традицията в нашия факултет той ще остане незабравим за вас. Пожелавам ви да намерите своето място в живота. Уважаеми колеги и гости, бих искала да ви благодаря от името на ВИПУС 2003 към факултета по математика и информатика, че споделяте с тях този важен животен ден. Вярвам, че всеки от вас е допринесъл тези хора да станат по-зрели и живота им да стане по-лек. Благодаря ви! Искам да изразим и специалните си благодарности на нашите любезни спонсори, подпомогнали организацията на промоцията, Абсолвентското парти и осигуряването на графите на отличниците. Това са Microsoft България, Инфограф, Винхром Пещера, А сега давам думата за приветствие към випускниците на декана на факултета, доцент доктор Димитър Мекеров. Уважаеми колеги и гости, скъпи випускници, щастлив съм да ви поздравя днес на най-големия празник на факултета. Тържественият ден за връчване на дипломите на поредния випуск на възпитаниците на факултета по математика и информатика на Пловдивския университет. Това е първият самостоятелен факултет, 42 годишната история на университета. Факултетът днес е утвърден и авторитетен център, национален и международен мащаб за подготовка на високо квалифицирани специалисти в областта на математиката, информатиката и информационните технологии. Ние се гордеем с хилядите си възпитаници, работещи не само в цялата страна, но и успешно реализирали се навсякъде по света. Те са утвърдени научни работници и преподаватели във висши училища, ръководители катедри, декани, ректори. Хиляди са прекрасни учители, директори на училища, експерти и ръководители в областта на образованието. Много са високо квалифицирани специалисти в банки и застрахователни дружества, в икономиката и търговията, в научно-изследователски групи, в различни фирми и ведущи компании в областта на информатиката и информационните технологии. Не са малко и тези, които се реализираха успешно като политици и държавни ръководители в регионален и републикански мащаб, кметове, депутати, министри и дори вице-премиери. Скъпи випускници, ние
С основание много се гордеем и с вашия випуск 2003. Днес ще бъдат връчени дипломите на 240 бакалаври и магистри, от които 51 с отличен успех. Това число и 6 пълни отличници. Дори от самолет и с него въоръжено око се вижда, че огромна част от вас в момента работят или за бъдеще ще работят. И то в един много перспективен бранш по-настоящем. Истината е, че по-голяма част от вас ще преуспеят, а някои вероятно не. Но, каквото и да стане, част от историята на всеки ще бъде свързана с факултет. Много ми се ще да има някаква привързаност между вас, някакво чувство на принадлежност. Да стане така, да речем след 10-20 години, на някои от вас не достигнат 10-20 милиона евро, да закупи някоя западаща компания като Компакт, например, да се сети примерно за стария Спас от Фемиито, да му пише по ICQ-то и да каже: ей, братле, помниш ли, че бяхме заедно в Фемиито? Как да при теб нещата? Можеш ли да ми дадеш на заем някой евро, че не ми достигат в момента парите? И той да каже: готово, майна. Това си последните 5 милиона, но как е така, заради едно време натиги. Или една по-малко реална ситуация. Седи си просяк пред някой пловдивски бизнес център, а покрай него минава черна лимузина. Лимузината спира, отвътре излиза понапълнял бизнесмен и невярваш на очите си пита скитника: Енчо, това ти ли си, бе? Енчо, от Емито. Енчо, дето цялата група от тебе приписваш. О, там чал съм, тежко продумва Енчо. Двамата са сълзени очи се прегръщат, след което отиват на вечеря в хотела, за сметка на бизнесмена, разбира се, който после урежда бившия си колега на работа в една от дъщерните си компании, Microsoft. Тези ситуации са леко пресилени, но 100% е сигурно, че в живота и правото си от тук нататък често ще се сблъсквате с колеги от ферми. И какво по-хубаво това да се уважавате и помагате, когато стане нужда. Когато някой напредне професията, да помага на закъсали колеги и така нататък. Това не е утопия. Който е чел книги знае, че това е масова практика по света. Че когато си възпитани на престижен университет, често можеш да получиш подкрепа от колегите си в бъдещите си израстване. Много е показателно за мен, например, как хората завършили ОМГ в Пловдив, цял живот си остават омегейци. Моето пожелание е вие завършилите феми да се оставите феминисти. Както казах, много от вас вече работят като преподаватели, като специалисти в различни фирми и институции или започнат обучение за по-висока образователна степен. На много предстои изборът и, разбира се, шансът за реализация. Животът е сложен и съдбата и реализацията на всеки ще бъде различна. Но каквито и причини да има за това, ясно е, че главният фактор в повечето случаи ще бъдете самите вие. И днес, ако по някакъв начин определяме старта ви по успеха в обучението, то на дългата писта на живота всеки от вас може да задмине или изостане от другия в зависимост от своите цели, амбиции, труд. Скъпи випускници, ние вярваме във вашите възможности, които са реална предпоставка за едно конкурентно присъствие в модерното информационно общество. Защото вече е ясно, че валутата на бъдещето се нарича интелект. Бъдете отговорни, предприемчиви, свободни. Запазнете
запазете любознателността си, съхранете своята жизнерадостност. На добър час и бъдете щастливи! Благодарим на господин Векнова. Всеки абсолвент по свой начин преживява днешния ден. Но може би има нещо общо в чувствата и мислите на всеки от вас. От вашия випуск изразиха двама човека желание да споделят с нас тези мисли и чувства. Това са Даниела Чушко, магистър по информатика, и Николай Вичев, магистър по математика. Здравейте, абсолвенти! До днес всички бяхме студенти в този факултет. 4 или 5 години ние се борихме да се дипломираме, а сега ни предстои да продължим напред. Предполагам, всеки от нас би могъл да благодари на факултета и по-точно на хората, които го олицетворяват. Аз обаче няма да направя точно това сега. Бих искала да споделя какво научих през тези 5 години тук. Научих, че то не е само книгите, то не е само начин на мислене, то е начин на мислене, то е начин на работа. Нашите доценти, асистенти и дипломни ръководители ни научиха как да се учим. Учение. То не е само действие с цел вземане на изпити. Наученото трябва да се споделя и да носи полза на възможност да преподавам на своите колеги и да бъда част от интелектуалната среда на този факултет. Среда. Едва когато опознах колегите си, избрах приятелите си, които това направили с нас. Заедно учихме, заедно се веселихме, а днес виждаме, че празненства на факултета по нищо не отстъпват на нашите. Мисля, че всеки от нас има какво да добави към думите ни днес. Искам само да пожелая професионални успехи на всички абсолвенти и на ФМИ много скоро да има за какво да благодари на нас. Когато всеки от нас стигне там, където винаги е искал да отиде, да не забравя откъде е тръгнал.